вижда като офиса, на същото време на локация и дадености предвид всички фактори, които заобикаля да бъде търговски. Или най-често срещан пример е по-скоро нещо, което се проектира за жилищна сграда. Се оказва, че доходността от такъв тип проект би била нищожна на фона на това каква би била, ако е офисна. Най-често в такъв тип казуси сме намесени. Не е нещо, кой знае колко фрапантно като цяло. Ами като цяло не. Значи, поради спецификата на нашата работа, както казах, ние се занимаваме основно с бизнес имоти, което предполага хората, които се отсрещат, поне до някаква степен да разсъждават като бизнесмени, а не емоционално. Да. При жилищните имоти нещата са коренно различни. Колко тежко е положението на компаниите от сектора, предвид сложната обстановка, очаквате ли развижване на пазара, на сливане и поглъщания? Положението е драматично различно, да го кажа така накратко, т.е. няма нищо общо това какво беше 2007, примерно. В такива моменти аз виждам пазар и защо нещата като момент на урегулиране. Едни от класическите начини да се урегулира един пазар на практика, това е като се променя структурата на компаниите, в частност поглъщане или фалити. Но при всички положения, ситуацията, която беше преди така наречената криза да дойде, беше далеч по-ненормална, отколкото в момента. Това е лично мое мнение. И смятам, че поради тази ненормална ситуация преди думата брокер, примерно, на недвижими имоти, се превърна в обръсна дума, което в едни нормални държави, в нормалните държави не е така. И хората с основание възпяха като такава, защото не беше нормално в цялата тази буря, която беше пазара на имоти тогава, реално да се черпат облаги, да реализират сравнително големи приходи от компании, които се наричат себе си брокерски или дори консултантски, което има известна разлика. Без реално да се предлага нищо, мисъл, реално не се предлага никаква услуга, освен някакво разводачество. В следващия момент съответният човек или компания с претенции, че консултира. Така че аз смятам, че в момента положението, макар и много по-тежко, е по-близко до нормалното. И ще му още урегулиране на всички положения. На фона на кризата, кой сегмент се справя по-добре от останалите и на какво се дължи това? Значи, определено, категорично смятам, че сегмента, който се справя по-добре, това е сегмента на бизнес имотите. Поради това, което и загаднах преди малко, че при бизнес имотите почти напълно, да не кажа, че ако говорим за професионални отношения, напълно, съвсем напълно отсъства емоционалния елемент, говори се единствено за доходност. За това по какъв начин, с какви промени, с какви напасвания на нещата и промяна на детайлите, един проект, който е бизнес имот в най-общ смисъл, който служи за бизнес, ще донесе максимална доходност. Крайна сметка, такъв тип имоти и преди така наречената криза и сега в ситуация на по-тежко състояние са били основен интерес на инвеститорите. Жилищните имоти винаги са били заредени с много по-силен емоционален заряд, много по-нискодоходни на практика. Ако човек очаква да получава доходност по класическия начин, чрез съпоставка на покупко-продажна стойност и найем, който би могъл да получи от съответния имот, дори без да бъдем остатъчната стойност. Така че при всички положения жилищните имоти в момента са в много по-трудно положение и съответно компаниите, които предмет имат дейност, са с акцент върху жилищни имоти. Достигна ли пазарът подходящи цени за покупка и наемане на имоти и кой определя правилата на пазара в момента? Значи, във всеки един момент има цени, които се смятат за покупка и за продажба. Балансът на всички е ясно, че е изместен. До преди кризата в общи линии доминиращи на пазара бяха тези, които продаваха имоти, имаше лесно финансиране, парите бяха евтини, както се казва. И съответно този, който беше в позиция да купува особено жилищни имоти, понеже пак казвам, там има много силна емоционален момент, бяха в слаба позиция и просто трябваше да купуват. В момента обаче ситуацията е изместена по-скоро в друга посока.
Все по-голямо значение имат детайлите, включително за бизнес имотите, и бих казал основно за тях, защото тук вече риска се измерва в съвсем други параметри, сравнено с преди да дойдат тези по-лоши времена. Съответно, инвеститорите са много по-предпазливи, доходността, която очакват, нормално да бъде по-голяма, но не само това е важно, важно е тази доходност да бъде сравнително, т.е. да бъде на практика сигурна. Понеже да се смятат и изчисляват проценти не е чак толкова трудно, трудно е да се подсигури този или онзи процент наистина да се случи след 5-10-15 години, а не да е като план. Север е евентуалната посока за разширение на София. Какъв е потенциала на имотите в тези покрайнини на града и от гледна точка на благоустрояване? Като цяло север, северо-запад, тези части на София от край време са подценявани по обясними причини. Юг и Близток се развиваха много по-бързо, основно заради Витоша и така като цяло може би по-добрата инфраструктура, но сега сме в момент, който според мен не е пряко зависим с кризата, в който няма как да не се получи бум на развитие в северните и северо-западните райони. Вече има пример за множество проекти в тази посока, като и ние самите, макар и с много по-малък проект от тези, които са на пазара представлявани от други компании, имаме като говорим за Орион, който е на практика в Люлино. Има проекти, които са доста големи, като ритейл парка, който се стои зад Централна гара, и това е само част от доста по-мащабен проект, който е съвкупност от няколко, които за сега са замразени на испански инвеститори. И все повече инвеститори виждат потенциала в тези райони, защото те са на практика неразвити. Дори чисто теоретично да погледнем върху тях, има невероятно голям диапазон за развитие. Независимо, че се смята, че там населението е по-особено, с по-ниска покупателна способност, но това от една страна не е съвсем така. До голяма степен се разсъждава, изхождайки от минали разбирания. Но дори да сметнем, че има известна истина в подобни факти, там на практика няма нищо в момента. Т.е. тръгвайки от нулата, със сигурност има голям Има база за развитие. Благодаря ви.